Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Nick BG Games и продължавам с моето оцеляване на... Така... Бяхме стигнали до частта, където се издълбава къща. И сега продължаваме. О, да, ще да си. Защото ми трябва да... О, не, прекалено малко трябва да поспя. Овца. Ела бе, овцо. Овцо. Не бягай, овцо. Няма да я заколим. Могат да ти вълна. Добре, защо ми даваш две? Как може такова нещо? Ужас. Направил съм... О, още едно. Супер. Идеално. Се остава да не ми даде нищо. Сега път тя точно ще ми даде три. Ето три. Просто чудесно. Даже ако се бере още едно. Ако взема волата на още една овца, ще може да направя. И второ легло. Нали, ако някой искате да снимаме заедно. Да, също ви съобщя, че ако искате да снимате с мен, да участвате в моето оцеляване, да играем в сървър, за всеки случай, просто да ми пише в коментарите и ще видим. Сега да видим къде ми е къщата. О, къде ми е къщата? Моето не. Ужас. Как може бе? Защо така бе? Как може такова нещо бе? Как може да изгубя къщата си? Ужас. Направо. Как ще изгубя къщата си? Мале. Как стават тия неща? Как ще си изгубя къщата? То не може да кажа. Как може такова нещо бе? Къде ми е къщата? Изгубих се. Защо се загубих по дяволите? Yes! Yes, Къде се съм на леглото? Има се идеално. И се хилба. Как е поспяно. О, боже. Това наистина трябва да ми затворя. Значи идеята е луда, но поне по някакъв начин трябва да затворя, не може така да продължи. Това значи...
може следващия клип, който ще качвам, възможно е да има снимка. Защото просто обожавам тази игра. Но още малко се стряскам, като имам. Прекалено много се стряскам, когато го видя и ще ви е малко неприятно да слушате. Аре бе, няма абсолютно нищо. Добре, айрам. Тък ми като взе да се отплача и... Това е много бе. Бре. Ти бе, тая рано ще стане вече. Идеално. Той има още бе. Боже ми. Това е невероятно. Повече няма. Но все пак това не стига. Тук е добре спрата. Тук е добре спрата. Ако искате да правя много клипове на Майнкрафт, глава на Майнкрафт да правя клипове, кажете ми. Моля да се знам. Пишете в коментарите, ако искате да качам повече клипове на Майнкрафт или пък на снимка. Да, както виждате след Dancing Slender по-лудски напред. И така, приятели, това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви е харесал клипът. Абонирайте се за мен, дигайте палци нагоре и това е. Чао!